Днешните хора не мислят много добри неща относно иновациите. Постоянно повтарят, че преди не е било така, че са развалили света с тези иновации и че всяка иновация е причина за апокалипсиса. Те са против иновациите, защото не знаят какво е иновацията. Те си мислят, че всяка иновация е причина за апокалипсиса, защото не знаят какво е апокалипсиса. И за да не бъдем говорили грешни неща относно невежеството, елате да си поговорим относно това какво е невежеството. Според философският речник на Кембриджският университет, невежеството е липса на опит и знание. Думата невеж е прилагателно, което описва човек, който не е наясно с нещо или дори в когнитивен дисонанс или в други когнитивни взаимоотношения. И също може да опише човек, който не е наясно с важна информация или факт. Невежеството може да се прояви в три различни вида. Те са фактическото невежество, обектното невежество и техническото невежество. Фактическото невежество е липса за познание на важни факти. Обектното невежество е липсата на познанието за определени обекти, предмети и други подобни неща. А техническото невежество е липса на познания за вършене на определени работи с определени предмети. И най-хубавият общ пример за тези три различни вида невежества е самото бебе. В едно бебе можем да видим и трите тези различни вида невежества. Първото беше фактическото невежество. Например, едно бебе, което се е родило ново, макар и да яде, не знае, че трябва да яде, даже не знае, че е гладен. Не знае, че има един факт, който гласи, че трябва да яде и че ще огладнее. Следователно, в бебето можем да видим фактическото невежество. Второто невежество ни беше обектното ни невежество. Например, едно дете, да кажем, че вече знае, че трябва да яде, огладнява и знае, че трябва да яде. Но не познава приборите. Не знае коя е вилицата, коя е купата, какво е това, какво е онова и затова пак отново не може да се нахрани сам. Следователно, да кажем, че бебето вече е разбрало, че трябва да яде, че да порасне, че трябва да използва тези прибори и ги познава вече, знае това е лъжица, това е вилица, това е купата, това е храната, трябва да ги изям. Ако все още има техническо невежество, това дете няма може да се нахрани. Защо? Защото няма да знае как да използва тези прибори и тази храна, чрез която да се нахрани. Така че, както и може да се разбере от този пример, невежеството е семето на мъдростта. Човек не може да бъде мъдър без да е бил невеж. Но днешните невежи не се мъчат да се отърват от своето невежество и даже се гордеят с това невежество. Както е и казали професор доктор Илбер Ортайлер, не е проблем един човек да е невеж. Проблем е, ако този човек е полуневеж. Най-трудно се бори с полуневежите, защото те никога не се отклоняват от това, което го знаят като истина и импозират на хората неправилни информации, действайки егоистично. Думата глупав е синоним на полуневеж. И професор доктор Джерал Шенгър в книгата си "Да опознаем глупавия" казва следното относно невежите и глупавите. Невежият и глупавият се страхуват от всякакъв вид критика, защото не знае и не иска да знае, че има различен от начина, по който той действа. Накратко, невежият е човек, който не се стреми към истината, все пак всичко, което той знае е истина и несъзнателно се намесва във всяка работа. И както е и казал Джеймс Браун, най-голямото невежество е да отричаш нещо, за което не знаеш абсолютно нищо. С други думи,
Отричането на иновациите от днешните хора, въпреки че не знаят абсолютно нищо за иновациите, е най-голямото невежество. Но и това е тема на друго видео.